Докато ние си стоим на топло в студиото и аз протестирам срещу снега навън с тази рокля, зрители замерват масово сняг по различни точки и краища на държава. Съслиника, разбира се, Маргита Василева показва от село Рибарци 43 сантиметра. Рибарица. Село, а това бе 43 сантиметра. 44 сантиметра сняг. Много. Това са 4 пъти по 10 плюс още 4 сантиметра. Мали, а Николай Начев, гледай какво пише сега тук. Да, това е манастирски рибади ли? Да, 32 сантиметра сняг. Лоша работа. Мали. Лоша работа. Много има. Ето сега дава следващата. Гледай какво става тук. Това е в на Витоша, ето планината, измерено с рулетка над 30 сантиметра. Да, и предвид, че продължава да вали, не знам какво ще е към края на деня. Улиците са затрупани. Кюстендил 21 сантиметри, минус 4 градуса, 10.30 сутринта. Аре, още едно-две да дайте да видим каква обстановка в страната. Повече ще разберем в обедната емисия новини, където колегите със сигурност ще ни информират и за това какви са последствията от твърде многото паднал сняг. Да, според не знам. Мен... Да, госпожо? Не, кажи ти. Разбира се. Не знам дали в Аризона вали сняг, обаче над небето там, над щата Аризона, от години това е предмет на интерес на всеки, който се интересува от темата извънземни. Действието на Божеството в филми за НЛО се развива именно там. Съвсем скоро в столицата Феникс за трети път се проведе международен НЛО конгрес. В продължение на 4 дни среща си дадоха експерти и следователи, очевидци на странни явления и дори хора, които твърдят, че са отвличани от извънземни. Днес и в следващите два понеделника репортерът Ирена Григорова ще ни представи три от най-интересните случаи, достойни за досиетата Хикс. Здравей! Ирена! Здравей, землянке! А сега с двете ръце ли трябва ви поздравя? Да. Не знам. С двете ми поздравя. Аз мога само с лявата, защото дясната не ми е, все още не ми е достатъчно извънземна и тук ми се разделят тези пръсти. О, добре, значи сега, кажи ни, много има. Кажи, къде са точно? Кажи ни какво се случва на една такава конференция, какви хора се събират, защо се събират, какво правят и защо в Аризона? Има ли гущероподобни? Значи, има... Сега започвам подред на въпросите. Това е една от най-големите конференции в щатите. Тя е 4-дневна, има над 20 лектора. Изобщо има, там има съпътстващи програми, има концерти, има изложби, има филми. Изобщо това е един огромен празник за абсолютно всички хора, които вярват, че не сме сами. Защото, знаете, човек има нужда от самишленици, когато си мислиш някакви неща, е хубаво да ги, как така, да ги разсъкаш с приятели, така, да попиташ. Да, за да не ти вика, че си от... Иначе не си сам по други причини. Да, аз си в компания. Сега, защо Аризона? Този въпрос е много интересен. Всъщност аз попитах Иван Иванов, нашия уфолог, който живее в Америка и който ни предостави тези интервюта. Които ние предстои да гледаме в следващите 3 седмици преди. Точно така. Всъщност попитах Иван защо в Аризона и той каза, е как що? Защото Аризона е най НЛО щата. Всъщност аризончани са свикнали да виждат някакви странни светлини. Например, 97-та година в Феникс е регистриран най-големия, най-мащабния случай за такова появяване. Над 20 000 човека докладват, че са видяли огромен летящ обект, който е с големината на футболно игрище. Има хиляди записи. Ние ще разкажем тази история в някои от следващите ни седмици. Също тази история е изключително интересна. Дори актьора Кърт Ръсъл също свидетелства в някои телевизионни интервю, че той е бил там и ги е видял. Наблизо до Феникс има една планина, която се счита така много НЛО планина. Там постоянно се виждат някакви странни светлини. За всичко това Иван Иванов ще ни изпрати материали. Ще обясним ли защо па точно Аризона? Ами, не знаем. Там нещо притегателен център ли е нещо? Но факт е, че в тази планина Седона е местонаходището на индианците на Вахо. Те самите в легендите си имат изключително много интересна информация за странни същества, което значи, че това нещо не е от вчера. Да? Това нещо е от стотици години. Каква е историята, която днес ще ни разкажеш? Днес ще ви разкажа историята на Травис Уолтън, който Иван е срещнал в, на тази конференция. Всъщност Иван ходи и се запознава с тези хора умишлено, за да може да направи такъв конгрес и в България, когато ги познава лично, когато е готов да може да ги покани и всички тези супер интересни хора да дойдат в България и да ги видим наживо. Травис Уолтън е един от най-сериозните случаи на отвличане от НЛО. Той самия е бил отвлечен. Да. Той самия е бил отвлечен, но се счита, че той наистина е бил отвлечен, защото
В момента неговото отвличане има петима човека, които казват едно и също нещо. Тоест, това не е един човек, който каза, аз вчера бех отвлечен, никой не видя, никой не чу, ама ме ме отвлекаха. Тук вече има свидетели. Добре, да видим. Но, да. И после ще продължиш с други любопитни подробности в, добре, в тази връзка. Човече ме фана страх. Да не те отвлече някой, докато гледаме видеото, че какво ще правим. Да отвлече някой снегорин, да не мога да изчисти. Пети ноември 1975 година. Сноуфлейк, щата Аризона. След дълъг работен ден в гората, шестима дървосекачи пътуват към домовете си с малък пикап. Първоначално забелязват просто проблясъци между дърветата. Когато се приближават обаче, разбират, че това е неидентифициран летящ обект, който се носи ниско над земята. За да разбере какво става, най-любопитният от шестимата на име Травис Уолтън слиза от колата. Тогава в тила го удря светлинен лъч, излизащ от обекта. Трави се запратен няколко метра назад, сякаш избутан от невидима сила, и губи съзнание. Получих някакъв енергиен удар, като пистолет за зашеметяване. Имаше нещо като енергийно поле около обекта, който дори хората в камиона по-късно казаха, че са усетили. Като огромна искра, която минава през мен и се удря в земята. Изплашени от случилото се, колегите му хукват да бягат без да погледнат назад. Трави се събужда и разбира, че е в космическият кораб и лежи гол на студена метална маса в помещение, приличащо на операционна. Светлината идва от светеща сфера. Заобиколена от дребни същества с големи глави, които се опитват да прикачат към него болнични системи и игли. Когато се върнах в съзнание на техния кораб, изпитвах силни болки. Чувствах се наранен. Не знам колко време съм бил в безсъзнание. Не мога да кажа колко време е минало, просто изпитвах болка. Имаше някакво устройство над гърдите ми. Имаше някакви инструменти и медицински уреди около мен. Въпреки, че не си спомня много, мисля, че е възможно да е имало и други моменти, когато съм бил в съзнание. Но през по-голямата част от времето съм бил в нещо като кома. През времето, когато трави се в космическия кораб, колегите му вдигат тревога и го обявяват за изчезнал. Завеждат властите до точното място и показват къде се е случил инцидента. Въпреки мащабните издирвания, от любопитния дървосекач обаче няма никаква следа. Така минават пет дни. Докато шериф Роджерс, който води разследването, получава телефонно обаждане от човек, който твърди, че е самият изчезнал Травис. Не мога да кажа на какво разстояние са ме отвели. Дали е било на 5 дни разстояние или наблизо, не знам. Мисля, че имаше сграда, която приличаше на хангар. Травис Уолтън е намерен и прибран от полицията близо до една бензиностанция в гората. Гол, дехидратиран и не можеш да говори. Когато се съвзема, разказва, че с него са правени ужасяващи опити и че не знае защо и как е върнат на мястото. За да пребори скептиците, неколкократно се подлага на тестове на лъжата и издържа всичките. Днес, от позицията на времето, отвлечения мъж има друга версия за това какво се е случило. Той смята, че заставайки под кораба е попаднал под лъча случайно и че извънземните посетители са го взели в кораба не за да го изследват, а за да се опитат да го излекуват от нараняванията. Мисля, че е по-скоро случайност. Ние изненадахме извънземните. Те не очакваха да стигнем до тях. Направих някои неща, които бяха неочаквани и просто се случи. Някои от колегите ми смятаха, че извънземните очакваха конкретно нас, конкретно мен. Това предположение не ми хареса, тъй като означава, че са ме наблюдавали и че може да се случи отново. Отнеми много време да повярвам, че е било опит да ме спасят. Да ме съживят заради инцидент, който ме е наранил от това, че съм се приближил прекалено. Заради това и ме държаха толкова дълго при тях. Не са ме заловили, а по-скоро са опитвали да ме спасят. Потвърждение на историята на Уолтън на конференцията в Аризона бяха и неговият брат
и заместник шерифът водил разследването. Бях делегиран да разследвам случая. Не намерих нито една причина да се съмнявам. Познавам и част от семейството му. Говорил съм с тях и не мисля, че са от типа хора, които се измислят истории, за да привлекат внимание. Тази случка променя живота на младия дървосекач. Той става изключително известен и гостува в много телевизионни предавания. Скептиците го обвиняват, че си е измислил всичко, но повечето смятат случая му за един от доказаните контакти с посетители. Какъв човек беше Травис преди инцидента? Работлив. Всеки ден ставаше преди изгрев слънце. По цял ден работеше в гората и се прибираше по тъмно, когато си е свършил работата. И как се отрази инцидента на семейството ви? Мога да кажа, че никога не съм виждал майка ми да плаче или да е в истерия. Това беше единствения път. Ние дължим възпитанието и ценностите си на нея. Ние сме много вярващи. Инцидента промени ли живота на Травис? Да, стана по-тих. Мислеше много преди да каже нещо, дълго време след инцидента не можеше да работи. Хората се отнасяха различно с него, дори хвърляха камъни по къщата ни. Хората станаха агресивни, но това, което не те убива, те прави по-силен. Днес Травис Уолтън е един от така наречените говорители на общността, която вярва, че не сме сами. Тези същества изминават такива огромни разстояния за толкова кратко време, така че за мен няма значение на какво разстояние са ме отвели. Те очевидно имат средствата да пътуват много бързо. Или използват физиката по начини, за които ние имаме само теории. От типа на разместване на измеренията или манипулиране на кривата за време и пространство. Като пътуване във времето. Нещо им позволява да изминават тези огромни разстояния, без да имат ограниченията, които ние бихме имали, ако предприемем такъв тип пътуване. Доста интересно. Много впечатляща история. Да. Кои са другите, които ще ни разкажеш в следващите понеделници в твоята извънземна поредица? Един от следващите гурута в НЛО, така, религията, да кажем, той се казва Ник Поуп. 21 години е работил за британските служби, секретен отдел, също той работи цял живот там. Има над 12 000 случая, които този отдел е разгледал, разказва изключително интересни неща. Случаи пак на НЛО. Да, този отдел се занимава само с НЛО-то, защото 52-та година в Англия има изключително много докладвани случаи. 53-та година Министерството създава този отдел, който Ник Поуп е работил там до 2008 година. След това пък ще се срещнем с шефа на турските уфолози, Комшото. Също има много интересни заснети видеа. В Анкара дори имат музей на НЛО. Изобщо много интересни неща. Благодарим ти, Ирена. С нетърпение очакваме следващите понеделници, за да видим поредиците. За чао, пак така ли се поздравява? Чао. Ако те влекат извънземни, предай им поздрав, кажи им да си пуснат BTV да гледат. А, така. А вие останете където сте. Не мога с другата ръка. Така си е такова, извънземни, вижте, поздравят. Така ли? Опа, е така.